Какво стана всички? Днешната игра, която ще играем, се казва Illusion Ghost Killer. Това е една инди хоррор игра. Инди хоррор игра, що ме е в плейлиста. Да. Да започвам, не знам за какво се разказва. This place full of strange things. Many people have heard scary things coming from this place. I want to find out what happens. Ще намериш, ама place is coming the rain in red. Пиеме водичка, защото ще падна от стола. Не. Бразилия. Абе. Чакайте, бе, човек, кой къде отиваш там, бе? Тук долу няма да слеме. Ама ще трябва. Тихо, бе. Ще бъде около 5 минути този клип, защото не искам... Просто искам да ви покажа игричката, дали искате да се я свалите. Тук нещо ще стане. Да ви кажа честно, даже искам малко да се дръпна, защото... Добре, вече имаме джумпскерове. Сте звуци, бе. Просто тук. В коридорите ли, бе? А вие нали се знаете, че сега като идем там и нещо ще изкочи? А това нещо как ще изглежда? Светка Фидерова. Чакайте. Ей, така, защото ако скочи нещо с 200 да изчезна. Читваме системата. О, трябва да го задържа. Пръста ми на шрифт и всяко изкочи нещо, аз 200 отивам нататък. Или по-бързо ти да ни обезвреждаш бомби, да слагаш камера. Сложихме първата си камера. Какво се удари стената от... Става. Побърках се. Много засичи тук, какво става? Какъвто? Където? Какъвто? Какво това е? Къде? Сега си Венера. Мах се пич където да си. Мах се. Това зад мен, нали? Добре. Мале. Ние всъщност... Дай да видим, представите какво става. Какво става? Там дали имаше нещо? Не видях. Много засичава. Какво става? Къде се удрям? О!
Все точно ми скочно, не? Вече снимаме от 5 и 15 минути. 5 минути и 15-16 секунди. То всяко му би това ще е за този клип. Исках само да ви покажа игричката за какво става дума, ако искате ще я свалите. Ако искате да се свалите, ще има долу в описанието линкът. Аре, то бомби люби да слага камера, бе. Камера. Всъщност ние защо снимаме стената? Няма значение. Тяхна си работа. Ма ние слизаме ли? То фенер сега ще изгасне, аз съм... Вие всъщност от камерата не виждате батерията, здравето ми. 2 от 6 камери. Никак не е хубава работа. Опа. Обезвреждаме бомби. Пиеме водичка, че ми стана лошо. В момента един през нощта, затова говоря толкова тихо иначе. По принцип. Три от 6, още 3 камери. Не е забавно, приятел, къде си, бе? Къде си, бе, Содор? Какъв то е? Това ле чуе, бе? Виж го. Това вече си ами чудовище. Целия съм изтръпнал между другото. Чакай! Върни. Охо, четвъртото. Мале, целия съм изтръпнал. Какво правя? Почти напълно здраве сме, тъй че това пак да ме извини. Освен, че падна от стола, нищо друго не може да стане. Така, четвърта камера от 6. Виж ви Юсин Болда, или? О, тук има още една враталя, бе, чакай, бе. Какви са тия звуци? Какво са? То пак ми изна. Къде то, бе? Къде си, бе? Къде си, бе? Макса! Що чувствам, че въртим в кръг? Къде е тя? Ай, тук не сме слезнали. Ме вляпва гнусотия. Пълно нормално. Къде отиваш там, бе, приятел? Много лаги, бе, това от интернета, бе. Сигурно. Мишката е супер чувствителна и така леко да направи се върти на 360. Как ми точи кръв той дори? Усием болт. Падам. Помощ.